Тук за ядене ли имат нещо? Питки се казват. Пречат се. Това е преградна дъска. Тук зад преградната дъска има по-малко метоте спици, някой да ги гледаме въобще. Местаме да ни направят място. Да видим сега в гнездото. Има ли майка, има ли пило? Ето откъде знаеш, че е гнездото това? Това е рамка с мед и виж колко много захароса има. Трябваше през калото да вземем да го напръскаме малко. По-лесно да си го вземете. Тази рамка направо може да оставим сега зад преградната дъска, за да ги стесним. Да има по-топло и по-бързо да се развива. Празно. Изяли се, че не взехме малко вода да напръскаме. Той е прашец, виждаш ли? Още е на мед. Се казва. Перга, прашец с мед. Няма пило за сега. Каквото и пило ли е? Бялото снимаш ли? Ами... Пило е. От тази страна цялата е с пило и малко прашец има. Майката. Ти скоро правил ли се снимки с този фотоапарат? Уха, тук има пило. Запечатано пило има. Ето е пило от тези страни. Той, нали? Да. Май се поедосаха леко вече. Мога леко да пушне. Няма. Не го наклана много, че капите не да е. Още повече сега. Той е пило отпреди. Пило отзад има малко медец. Има малко незапечатано яйца. Уха, много яйца има, добре. Има кърлежи. Къде е видео кърлеж? На тъс, в края на пилото, де на гръбчето има кърлеж. Снима и после ще го покажа. Къде бе? В ъгъла някъде. Как ще ги уморим тях? По-скоро ще разсадъчно.
Майката не видяхме. Щом има пило, майката е тук, някакво да я гледам. Има незапечатано, има много яйца. Ти не мога да видиш яйцата. Аз с очилата зор ги виждам, обаче ги има. А те червените какви са? Има червени килийки. С перга, прашет с мед. Ей, това червеното, което го носят в краката си. Да. И после го преработват на мед. Не, то е храната им, перга. Белтъчна храна. Тая година ще събираме прашейца ние. Много малко пчели, пък майката не е забеляза. Ами аз, в принцип, аз ги виждам майките, ама не си ми казал да търся. Не, що има пил, значи си има майка, няма какво толкова. Я от другата страна да видя. Знаеш какво? Я им подай виличката от кофичката. Леко да им разпечатам. Те не смеят да бутат запечатания мед? Не, те си го разпечатват, ама е много трудно. По-добре да им помогнем малко. Не е много хубав. Не е добре, че горе има подхранка. Да, ще го изям ти. Няма го яде, що ми вземе. Искам си от тази пита. Като го разпечатам, те ще го махнат оттам и ще се освободят място да снасят, разбираш ли? Много ядосахме се. Видя ли майката някъде? Хубаво е от долната страна да се разпечатва, горе да остава по-малко венец, евентуално меден. Той захаросан, той е мед вътре. Той е захаросан и трябва да се пръска сега с вода, да могат да вземат по-лесно. Да, от другата страна да я видя майката. Няма да я видиш. Снимай, имат кърлеше и тъс. Виж сега Къде на ръба на виждаш? пилото, дето е. На ръба на пилото, в средата на питата. Виж, от гърба има кърлеше. Ето тук някъде. Не, тук по средата на питата. Добре, аз Дай с пръста. Ей тук. Пръста си. Ей, виж. Виждаш ли го на гърба й? О, да. Представяш ли, как кърлеше са лепни за пчела, бе? Ами той е най-кофти болестта сега, дето е вароата. Вароатоза се казва. И при нея кърлежите им ослабват имунната система, податливи са на болести, много малък живот, кратък имат и трябва да се сложат ленти още. При първа възможност сега и ще трябва да ги сложа, аз съм ги купил. Ленти. Да, варо. Стоп съм купил. Да не се е снимал майката някъде после да я видим. И ти искаш да ми кажеш, че я видиш на компютъра. Ама аз сега съм намалил качеството на клипчетата. Може да не я видиш. Его сега тук има логика. Да бъде, защото има пило яйца. Много яйца има по тази пита.
То с кошер го правя на Дамблат. Той ще рече по-висока пита. А пък тъс пита е хартисала преди, когато беше още корпус. Не виждаш, тъс беше по-къса, по-плитка. За сега той ще бъде прегледан. Значи ленти трябва да се сложат при първа възможност. Ще ги стесним малко. Съдица не ми трябва вече яко смета. Махни го на елана и ги дразни, че сеща. Почти. Ставим и 2. 3 на 5 рамки ще поставим. Зад преградната диска остават трите. Постепенно ще ги разпечатваме тия. На трите има мед, за да могат да се го вземат. Значи трябва лентичките още тия дни да не са върши много време. Сега няма време и са вкъщи. Сега трябва подхранката да не сложим там. Един дали ще го намачкаме. Добре, преди клипчетата на този фотоапарат не вървяха по някаква причина на компютъра ти, нали? Само на мама. Много бавно вървяха. Много с закъснение, звук нещо се изместваше. А просто стана така изведнъж, нали? Не знам, аз просто с този фотоапарат не бях снимал до скоро. Ние просто може да не сме качвали клипчета на компютъра от него. Сега бързаш на много проблеми. Нали са единия са и такова инвести? В мене.